няма ги гостите, какво да правя сега? Абе, Анджи, в 21 век сме, какво правиш, какви с тия телефони? Значи новото поколение работи ето с тия, обади се по тях. Значи, писна ми с вашето поколение Gen Z. Постоянно пътувате от миналото в бъдещето. Какво е това? Голяма работа, поне сутрин си ставам на време за алармата, а не като някои други хора. Не винаги. Ти не се притесняй. Нали знаеш, аз винаги съм always online. Да, само че понякога, като няма Wi-Fi, може би си офлайн. Така ли? Добре, аз изобщо не знам за какво трябва да спориме. Факти си факти. Просто аз съм новото поколение алфа и това е. Хайде сега няма да си мерим поколенията, защото всички сме заедно в нашето предаване Поколение Хайде. Така ли? Да, така. Значи хайде да почваме. Айде вземи си телефон, аз ще си оправям с моя. Айде, набирай там по шайбата. Сега в нашето студио ще добавим щипка сол, малко захар и тайната съставка да не остане, защото в нашето студио ще си говорим за готвене, а това не е най-любимото на нашето поколение Хайде. Исках да кажа, нашето поколение Хайде готвят прекрасно, но винаги има какво да учат от специалните ни гости, като днешния ни гост, шеф Атанас Балкански, който ще разкаже много интересни неща за света на кухнята и кулинарията на Снежана Ласкова, която пожела да се срещне с него и която със сигурност много добре умее да върти рецептите от Фейсбук и от социалните мрежи, но въпросът е дали се получават те добре. Снежи, защо избра да се срещнеш с шеф Атанас Балкански? Според мен той има много силен и отличаващ се характер, самочувствие и има добри кулинарни умения. Така ли? Добра оценка. Аз между другото винаги не обичам да се хваля, винаги обичам другите хора да говорят за мен и за моите успехи, така че, щом тя мисли по този начин, аз съм доволен и ще се опитам да го затвърдиме сега. Преди да дам думата изцяло на Снежи и да те попитам теб, Наско, ти какво мислиш за днешното поколение, за тинейджерите и защо често те стават жертва на стереотипи? Смятам, че тинейджерите в днешно време не се различават много от тинейджерите от преди години. Просто те живеят в момента в една нова среда, много по-дигитализирана, много по-социална. Социалните мрежи играят основен фактор за тяхното израстване и те винаги търсят един вид да се докажат постоянно, да изглеждат добре и по този начин гледат чужите животи, опитват да се сравняват с тях и това нещо малко изкривява цялата представа на един тинейджър. Той е доста в крехка възраст и тогава нещата са доста особени. Затова аз не смятам, че те са по-различни от нас, когато бяхме тинейджери, просто живеят в една различна обстановка. Като заговорихме за тинейджери, вие какъв бяхте като тинейджер? Това е много интересен въпрос, защото аз бях доста свито момче, въобще не бях от тези социалните, общителните, което в момента няма нищо общо с това, че съм от хората, които са на екрани и така нататък и правят толкова много неща, свързани с, както и този подкаст в случая. Преди години съм бил толкова далеч от това, особено когато съм бил тинейджър. Доста свит съм бил, доста притеснителен, винаги не съм се смятал за толкова социален, винаги съм се изчервявал се. До ден днешен, между другото, продължавам да си го имам това изчервяване, но винаги съм обичал да готвя. Така да кажем. Така че бях дете, което обичаше да готвя и обичаше да си похапва доста. И да, бях доста пълно дете, но нещата вече почнаха малко да се променят с годините. Как се запалихте по готвенето? Цялата страст започва от майка ми и баща ми, тъй като те са готвачи и аз от малък съм израснал по кухнята с тях и винаги съм имал интерес да си готвя в нас, да си опитвам някакви неща. Тинейджърските ми години, особено повечето пъти, винаги аз съм си готвил за себе си, съм си правил някакви неща, не съм разчитал толкова майка ми и баща ми да готвят за мене. И по този начин се запалих и ми беше нещо като хоби, винаги обичах да експериментирам, да, не всеки път беше успешно, но това ме запали и следователно след като завърших училище, въпреки че аз завърших информационни технологии, реших, че искам да се развивам в кулинарната сцена, защото това ми беше и първата работа официална, след като завърших. И започнах просто този кулинарен път и така до днес. Подплавал ли си кухнята, за да се намеси? С един така по-остър въпрос.
Сам не съм подпалвал, но имам една ситуация с майка ми. Ние винаги по бъдни вечери, там по Коледа, по тези празници, когато готвиме заедно, винаги се случват някакви тотални абсурди, всеки път става нещо страшно. Един път запалихме фурната, защото запалихме тиквеника. А как запалихме тиквеника? Пуснахме фурната не работеше много като хората и започна отгоре много да изгаря. И не знам кой предложи гениалната идея, аз ли бях сега, не си спомням, да сложим един мокър вестник отгоре, за да не изгори баницата, да може да се допече. И ние сложихме този мокър вестник и след 5 минути вестника изсъхна, разбира се, и той се запали и всичко се запали и беше много забавно, но винаги се случват такива неща. Причината във вашето поколение, спирам да ви обвинявам. И в други поколения се случва. Имате ли любимо ястие, което преди много сте обичали да ядете, обаче в момента не бихте си поръчали? Като малък пиех изключително много сокове, газирани, сладко и това мисля, че беше едно от най-вредните ми навици и със сигурност в момента не бих го правил поне на толкова чест етап. Аз даже по принцип в момента даже почти не пия газирани и безалкохолни напитки, обичам да пия вода и това ми е напълно достатъчно. Но за точна рецепта или примерно за точно ястие не бих казал, че имам нещо конкретно, което преди съм обичал, а сега не бих си поръчал. Все пак съм готвач, трябва всичко да обичаме. Ако можехте да върнете времето назад, бихте ли променили нещо? Аз по принцип много не обичам тези философски въпроси, защото няма как да върнем времето назад, колкото и да ни си иска, но може би бих обърнал малко повече внимание на себе си, на здравето си и на себе си като човек, отколкото винаги да мисля за другите, защото аз съм човек, който доста мисли за другите и винаги си е гледал те да са окей, на цената на твоето не окей. Така че може би това е един аспект, който бих променил до някаква степен, ако можех. Кой беше най-трудният ви момент в Hell's Kitchen? За мен Hell's Kitchen, като започнем оттам, самото записване беше много беше така импулсивно, внезапно. Направих го след работа, беше една много дълга анкета, която попълвахме близо 40-50 минути и накрая викам сега, ако цъкна изпрати и не се изпрати, просто затварям лаптопа, лягам си, заспивам, въобще не ме интересува какво иска да се случва, защото много често, нали знаеш, някой път те връщат, това трябва да оправиш, онова трябва да оправиш. То пък взе, че мина. И аз бях забравил, мина вече месец-два и ми се обаждат по време на работа. Аз работя и всъщност ми се обаждат и ми казват, ти си избран да участваш в Hell's Kitchen и да дойдеш на следващия етап от кастингите. И аз викам, как така, сега не мога. Викам, мога ли да се обадя по-късно, защото работя в момента и аз съм по време на обяд. Така, ама господин, не се обаждам от Нова телевизия. Викам, добре, аз разбирам, че се обаждате от Нова телевизия, но аз имам работа в момента. И обадих им се после, свързахме се, в крайна сметка влезнах в предаването. Като труден момент там... Не мисля, че имах някакъв много труден момент. Все пак влезнах в това предаване с една единствена идея да тествам колко съм се развил като готвач до този етап и да се сравновавам с други хора и други готвачи. Това може би беше главната идея, но смятам, че доста добре се представих. Имах един така по-труден период, в който ме преместиха в синия отбор и тази цялата смяна на обстановката по някакъв начин малко ми повлия, но все пак се оправихме. Доколко е засилено усещането за Big Brother там, цялата идея? Аз не искам да звучи много грубо, но винаги съм сравнявал Hell's Kitchen като Big Brother с тигани, защото професионална кухня, обаче ти си 24/7, те гледат камери, 24/7 те снимат постоянно, така че има го този реалити момент и всяко едно твое действие се следи много внимателно. Като заговорихме за наблюдение с камери, по-трудно ли е да се работи в кухнята, като знаеш, че всяко твое движение е наблюдавано и снимано? Не бих казал. Смятам, че има вече един момент, в който спира да ти правят внимание камерите, да ти обръщат внимание. Поне на мене беше така. Аз дали ще ме гледат примерно доста хора, докато готвя в ресторанта си, примерно и те гледат към кухнята какво правим, или ще ме гледат камери. Няма много голяма разлика, пак те гледат, пак знаеш, че те гледат. Когато знаеш какво правиш, не би трябвало да ти влияе по някакъв начин особено. Колко трудно е да покриеш стандартите, за да участваш в това шоу? Преди всичко, ако имаш желание, трябва да се запишеш. След като се запишеш, последните години поне предаването вече не е изцяло за професионални готвачи, вече ходят и хоби готвачи, така че
Ако ти имаш желание, можеш да готвиш и ти се получава, така да кажем, доста добре готвенето, защо да не запиши се и все пак смятам, че в момента предаването доста се завърта и около образователната страна. Общо взето има много често мастер-класове, учате на някакви неща, така че ако имаш на идея какво трябва да се случва в една кухня, доста добре може да ти се получат нещата, защото можеш да научиш доста вътре, даже и да нямаш много опит. Как се роди идеята за ресторанта ви? Винаги ли е присъствало в съзнанието и ума ви? Ами те са две заведенията, които всъщност в момента имам. Първото заведение съществува преди Hell's Kitchen и шефовете, с които работи, които направихме заведението, всъщност са първите ми шефове, с които работих на морето на обекта им там. И след 6 години, мисля, че толкова минаха преди да отворим пънчетата в София, аз заминах на стаж в Америка, бях 1 година там и те ми се обадиха лятото и ми казаха така и така смятаме да отворим заведение в София, имаш ли интерес, искаш ли да дойдеш да бъдеш главния готвач, да го направим заедно. За мен беше доста ново, защото в този момент аз никога не съм бил толкова навътре в този бизнес, аз съм бил просто един работник. Но прибрах се в България, обсъдихме го, намерихме мястото и няколко месеца по-късно отворихме ресторант, който вече е 8 години откакто съществуват пънчетата. И оттам вече се роди идеята и за другият ни ресторант Ария, защото 6 години не са малко и смятам, че там доста се развивахме, доста видяхме кое работи, кое не работи, учихме се, все пак бяхме така млади хора, допускахме грешки, но виждахме как да се учим от грешките си. И един момент стигнахме, че изпълнихме може би потенциалът на заведението и решихме, че е време за следващата стъпка, да направим нещо ново, да вложим всичко, което сме научили и по някакъв начин да го надградиме. И така се роди втората идея за другия ресторант и така вече почти 2 години. Какво искате да почувстват хората, когато опитват от храната, която им приготвяте? Преди всичко за мен е най-важното да им е вкусно и да изпитват удоволствие. Всичко останало е допълнителни елементи към изживяването, но за мен това е най-важното. На хората да им е вкусно. Ако не им е вкусно, колкото и красиво да изглежда, колкото и добре да е направено, колкото и хубава обстановка да си, надали би се върнал отново само заради това. Кой е най-трудният елемент в това да управляваш ресторант? Това ми е малко болна тема. За мен най-трудният елемент е да си намериш качествен екип, персонал и общо взето да си набереш кадри, да ги обучиш и да създадеш един екип. Това е най-трудното нещо и аз съм на мнението, че може би 90% от заведенията, които затварят, не затварят защото правят лоша храна или не знаят как да направят този бизнес, затварят поради липса на кадърни хора, които да работят този бизнес. Защото много е лесно да отвориш заведение, да измислиш концепция, да решиш какво ще продаваш, какво ще предлагаш, как ще го направиш, да създадеш рецепти, да създадеш всичко и изведнъж да няма хора, които всъщност да го работят това нещо. И това нещо води до провал. Така че е най-важното да си намериш хубав персонал, с който да работиш. И това е най-трудното. Имало ли е момент, в който нещата са били на ръба да се провалят? Чак да се провалят не, защото аз съм много работлив. Някои хора казват, че съм и работохолик, защото правя доста неща и доста работя. Не обръщам толкова внимание на себе си и на личния си живот. Така че даже и да има момент, в който нещата да не са се получавали толкова добре и да са отивали към ръба, аз винаги съм бил там и съм се хвърлял с всички сили, за да може да се задържим в коловоза и да продължим да се развиваме напред и да се движиме. Така че смятам, че докато съм там, нещата ще се получават и няма да позволя да излезнем от ръба. Но все пак трябва да имам и стабилен гръб зад себе си в очите на моят екип. Без тях просто пак няма как да станат нещата. Имате ли недоволни клиенти? Ако да, как се справяте с тях? Недоволни клиенти винаги има, няма как да се харесаш на всичките. Винаги когато имаме някакво оплакване от някоя маса, нещо не им харесва, винаги питам за обратна връзка. Окей, има ли проблем, кое точно не им харесва? Защото някой път, когато някой каже ми, просто не е по моя вкус, тогава аз няма какво много да направя по въпроса, защото аз смятам, че рецептата е изпълнена както аз съм я видял, както трябва да бъде, правилно сготвена, правилно вкусена, топла е храната, всичко е както е. Това, че просто на човека не му допада,
За съжаление няма как да му помогна в този случай. Винаги сме гледали да излезем от ситуация по някакъв начин, да предложим нещо друго, да замениме. Винаги сме гледали да мислиме за нашите гости, защото аз много не обичам да ги наричам клиенти, винаги ги наричаме гости, защото все пак те идват при нас на гости, ние ги обслужваме, получават едно добро обслужване и след това си отиват. Така че винаги трябва да се грижиме за тях по някакъв начин. Един последен въпрос от мен за някоя забавна ситуация, освен тази стикваника, за която ни разказа. Наскоро коментирахме за една ситуация, която ми се случи на кафе, когато готвих, тъй като там е на живо предаването и когато стане нещо, няма какво да направиш. За една стъклена тенджерка, която готвихме, всъщност започвам да правя доматен сос. И започвам, обяснявам. Сега, драги зрители, сипвате си зеленчуци с малко мазнина да се задушат. И след това, и тази стъклена тенджерка е хубава, защото всичко се вижда всъщност какво правиш. И казвам, сега трябва да добавим малко домати. И аз изсипвам доматите, обаче доматите са студени, тенджерата е топла и може да си представиш, че когато ги изсипеш, само се чува един звук пук. Но нищо не се случва. Това е най-интересното. И Гала седи отстрани и вика, щупи ли я? И аз викам, не. И продължавам да си бъркам. Тя казва, на мене ми се чу някакво пук, нещо се случи. И аз викам, не, така че се е сторил и момента, в който аз усетих, че нещо стана и реших да преместя тенджерата. И в момента, в който само дигнах тенджерата, дъното остана, целият доматен сос се разтваря по плота. И тя казва, щупи я, видях, че е щупи. Аз ти казах, че е щупи. И аз казах, какво да направим сега? Щупихме, обаче ние имаме готов доматен сос, така че ще продължим рецептата, няма проблема. И така винаги трябва да намираш някакъв начин да излезеш от ситуация. Аз винаги съм казал, че по време на предаването не е просто да отидеш там и да си мислят хората, че само си говорим, си готвим и всичко минава много лесно. Всъщност седи много подготовка. Първо, аз една рецепта я подготвям 3 пъти в 3 етапа. Единият етап е само заготовка, само продуктите, за да можеш да направиш дадена рецепта. След това трябва да имаш даден готов компонент, който изисква печене или дълго готвене или някакво изтиване, така че трябва да го имаш и него подготвен и трябва да имаш и финален продукт, който да покажеш на хората какво ще се получи. И по този начин ти винаги мога да лавираш с времето, защото все пак си наживо и някой път имаш 8 минути, някой път ти кажеш, че имаш 6 минути, някой път имаш 10 минути и зависимо колко време ти дават, по този начин пълниш ефира. Значи винаги има гафове, така че окуражаваме хората без тях да няма пробват. накъде. Благодарим ви много за този разговор на шефата на Балкански и на Снежи. И аз благодаря. Вики, здравей, как си днес? Между другото, сготви ли си нещо вчера за вечеря, примерно? Не, Веско, вчера не съм. Добре, пробвала ли си да готвиш някаква риба? Не съм. Как не си? Добре, знаеш какво? Значи това видео е точно за теб. Много забавно, Веско. Така Но е. виж, аз имам едно по-забавно клипче за готвене. Извинявай, ама миналия път върнахме 3 пъти за тази коса. И сега отново, погледни, значи казах ти да се отрежеш, да се скъсиш. Тук съм. Ето, виждаш ли? Точно така. Значи просто няма да коментирам. Да, ще взема следващия път. Да, пак ще ни връщат. Така, това можеш да си го заслужиш, между другото, Вики, само след като си опитала да помогнеш на твоето гадже, но честно казвам, знаеш ли, за такава помощ, благодаря. Признавам, понякога жените се правим на твърде независими и стават проблеми като тези. Точно така. И Вики, знаеш ли, между другото, според мен, ти би реагирала точно така, както ще видим, когато ти вземат iPhone. Моля. Абсолютно. А според мен ти би реагирал точно така, като гледаш филм на ужасите. Добре, айде стига с тия тъпи шегички. Нека да завършим с една положителна статистика от TikTok, предлагам аз. Именно поредната среща с публиката на филма като
1 грам живот. Точно така, 1 грам живот. И децата надявам се, ще се разберем, че това е най-важното нещо на света. За всички нас, част от актьорите не е бил и децата надявам се. А сега да ходим да ти покажа едно предизвикателство, което искам да направиш. Така ли? Хайде. За да продължавам да ви уверявам, че тинейджерите не се занимават само с телефоните си, сега съм ви поканила едни страхотни младежи от театрална трупа Йованес. Това са Акси, Яна, Алекс, не, Виктор. Зле съм с имената, съждавам. Алекс и Ники. Първият ми въпрос към вас е, тъй като вие сте актьори, в коя роля бихте влезли сега и какво кратичко бихте ни казали от името на тази роля? Първото ми представление, всъщност, което така запали моята любов към театъра, и това е доктор Нинкович в Госпожа министершата. Аз всъщност се влюбих в театъра като изкуство и като занимание, и като своите колеги, които сега мога да нарека и приятели. Тогава се запознахме, тогава разбрах, че театралното изкуство всъщност е моето нещо. Искам да продължавам да се занимавам с него и тогава, честно казано, емоциите бяха наистина страхотни. Получих първите си награди и тогава за своя театрален дебют. Може ли една кратка реплика от това представление? Дай първи урок по тенис. Първи урок по тенис. Внимание! Форхенд, бекхенд, контраволе. Аз наистина също много ми липсва министерща. Там наистина самата трупа, самите хора, понеже някои от лицата тогава напуснаха трупата, но тогава твърдя и до днес, че бяхме най-добрия състав, нали, извинявай, Акси, понеже ти си от сегашния състав, ако си засегнала по някакъв начин, но според мен тогава състава ни беше най-сплотен. Като изключим постановките, аз не точен пример с постановка, който е много хубаво, както дадохте, но примерно като оратор бих се виждала в, нали, като един тази роля, нали, да съм ролята на оратор, за да мога по някакъв начин да поясня на всички около нас, защото изкуството е навсякъде. Трябва някой по някакъв начин да го обясни или да го каже точно на достъпен език и, нали, това го говорим, защото ние имаме по-достъпен език до нас самите тинейджерите. И затова по някакъв начин ще се опитам да обясня на всички около нас колко навсякъде и как трябва да го виждаме дори в най-малките неща. Това как си имаме чашата, колко превъзходно може да го опишем като едно действие, въпреки че просто едно механично нещо, което правим. Друга роля? Аз бих влезнал в ролята на едно безгришно дете, което просто се забавлява над живота и изобщо не му пука за каквото и да е и не го е страх да каже каквото иска и просто едно безгришно дете. Ако се върнем в Госпожа министерства, точно там беше това безгришно дете, което аз играх, което е Рако, който казваше ново правителството и беше роля, която просто обикаляше, забавляваше и... Любимия на публиката. И те биеха много. О, да. И отнасяше много. Ние няма да демонстрираме сега по бой. Бих избрала всъщност, да, и като тях да вляза в ролята си, първата си роля в тази трупа, Леля Савка. Тя всъщност ме накара дори нещо толкова обикновено, нещо толкова, не чак толкова главна роля, просто я усетих и ме накара да се отпусна. Независимо, че беше това и едни от любимите ми моменти са от това представление. Наистина бяхме наистина сплотени. И сега сме. Искаш ли да си Живка? Трудно ще е. Но няма да забравим, когато си вдигна бастуна. Това беше... Ами да, аз трябваше да сядам върху едни, защото... Да, бия ги с бастуни общо взето, давах им пари, ядох. Няма да забравя как на премиерата ни бяха купили от най-сухите бисквити. Аз трябваше да се натъпча с тях. И аз трябваше да ям от тях. Аз съжалявам. Като говорим за премиерата, нека да кажем и трябваше в една сцена да му дадат вода да пие. Нямаше вода. Чакай, сега. Водата беше цветята изкарана и подадена да изпие. Значи то е много забавно, понеже сцената е. Аз съм ходил в кафене да разбера дали де-факто бащата на жена ми е станал министър. И аз на връщане тичам, нали? Влизам такова изморен и почвам вода, дайте бързо вода. И през това време жена ми трябва да изтича в бекстейджа
има по принцип една подготвена чаша вода. Има. Ключова дума. Има. Да, има. Тива отзад, чаша няма. И обикаля, и една Елена тогава и подава една чаша, в която буквално това е чашата ми с вода. Обаче те са решили да сложат вътре букета за режисьорката. Нали, да го сложат във вода и тя ми я подава и аз на екс 4-500 мл някъде вода от цветя. Как е на вкус водата от цветя, между другото? Много интересно. Не знам, на сцена не усетих абсолютно нищо. А ти дори не си разбрал, че това е адреналина. Защото те се забавиха и аз се чудя, нали, сега какво да правя. Почвам да импровизирам и въобще не ми влиза в главата, че водата може да има странен вкус. Тя не знаеш, че ще я пиеш, между другото. Аз, нали, бяхме всичките отзад и тя съответно жена ти крещи вода, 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 вода. И ние, ние сме, нали, аз видях как тя просто взима цветята, хвърля ги на някъде и да дава и вика, то няма да пие, нали? Дори да изпие голяма работа. Там са с някакви прашинки. Това вече не го знаех. Ако не ти бяхме казали, го нямаше да разбереш. Да, между другото, никога нямаше да разбера. Добре, какво бихте казали на тинейджерите, които не се интересуват от театър и не прекарват свободното си време по този начин? Има доста голяма група млади хора, които предпочитат да прекарват това време пред телефона, вместо в дълги репетиции. Какво бихте им казали? Във всеки случай не е хубаво да си прекарват времето на телефона. Нали, не на всеки му харесва театър. Някой предпочита кино, например. Или игра навън. Някои хора дори не харесват сценичното изкуство. Въпросът е да се социализират. Защото в днешно време има все по-несоциализирани хора. И когато дойде време, да кажем, да си търсят работа, те отиват на интервю, те не знаят как да говорят, например, с интервюиращия. Или пък, ако ги приемат на съответната работа, да си намерят приятели там. Не трябва да го е страх човек и да опита. Аз имах възможността всъщност да се присъединя много спонтанно към театралните изкуства и не смятах, че това е нещо за мен. Чувал съм от майка ми, от мои от други учители, дето не си разговарям с тях, са ми казвали, що не се запише на актьорско майсторство. Обаче никога не ме е грабвал. Обаче един ден си казвам, ще се запиша и всъщност това, че го направих, беше едно от най-добрите решения, които съм взимал, защото нямаше аз да съм тук днес, ако това не го бях взел като решение. Нямаше да ми е толкова комфортно да разговарям с хора, нямаше да се социализирам аз самия. Има много неща, които могат да се направят, вместо да седиш вкъщи да си играеш на телефона, на компютъра, няма значение на какво. Просто не е толкова трудно да се опита. Хората ги е страх да опитват. Да, така е. И напълно сега ни е времето да дерзаем като цяло и телефоните те отдалечават ни наистина изцяло от реалността. А пък разковничето за мен е театър, кино, нали, всякакви такива занимания, които ни връщат към тази реалност и ни показват наистина какво се случва. И ни дават ни един много хубав експириенс, който просто нищо не ни коства, за да отидем да го видим. Ние за телефоните хубаво говорим и доста често за отдалечаването, но всъщност при мен те ми помогнаха да открия моята страст към театъра, защото още преди години, като бях по-малка, имах това желание да правя скетчове. Скетчове с телефона. Беше, нали, карантина, нали, всички си седяхме вкъщи и беше много популярно в TikTok просто да си правим някакви скетчове, да се забавляваме. И, нали, по някакъв начин онлайн да виждаме това театрално изкуство. Не е на сцена, не е на живо, в телефоните. И стана всъщност много достъпно точно тогава ние да виждаме, нали, хората как всъщност излизат от зоната си на комфорт и показват по някакъв начин някакви, нали, театрални, така да се каже, изражения, нали, забавни, точно скетчовете, които споменах. И реално на мен това ми помогна да открия моята страст за театъра. Това да гледам други хора онлайн, не на живо, защото на живо винаги съм, нали, човек, който е искал да ходи на такива мероприятия, но просто не съм имала това, нали,
не съм си отделяла времето, за жалост, нали, тогава. Аз заради това реших, нали, че може би това е моето нещо и може би трябва да пробвам. Все пак имаме един живот, трябва да пробваме, нали, някакви такива малки интереси и хобита да ги развиваме докато можем. Да, актьорското е наистина важно дейност, с която младите хора трябва да се запознаят от по-рано, защото наистина развива не само комуникативните умения, но и разбирането на различните хора. Например, всичките персонажи, които ние сме изиграли, ни помагат да разберем различните хора като личности, защото всички са различни. Наистина не бих казала, че е задължително човек да продължава да се занимава с това, но наистина помага и е нещо незабравимо. Споменахме репетициите като един дълъг процес, но те всъщност са много забавни. Всеки момент от репетицията е забавен, защото понякога, нали, можеш да направиш някаква грешка, да кажем. Да, не е хубаво да смеем на грешките, но понякога наистина става доста забавно. Също така, като някой отсъства. И за да може партньора му все пак да си репетира сцената, някой влиза на мястото на болния. И като цяло става много забавно да видиш друг човек в този персонаж. Кара ни да се смеем. И в края се чувстваме биполярни, но няма проблеми. Свикнали сме. Един такъв забавен момент, когато отсъстваше, беше когато играхме Троянската война и трябваше Парис и Елена да имат сцена, но Парис, който го играх аз, и Елена, която отсъстваше. И кой да влезе на място на Елена? Ето това е нашата прекрасна Елена, която просто беше уникално чудесна в ролята си и тогава беше адски забавно и беше много трудно за изиграване. Що така? Може ли да видим и ние, Елена? Вземи мен и моето богатство. Събуди се, Парис! Парис! Елена! Абе, стига си заспивал, бе, губчо. Трябва да тръгваме. Нямаме време. Време! Няма, тръгваме! Вземи мен и богатството ми. Да вървим. Ама, и за какво ни е богатство? Как защо? За нашия меден месец! Това беше наистина много... Като цяло, като се затворят едни креативни хора на едно място, стават доста интересни неща, така. Слава Богу, че не те накарахме да си облечеш зеленото костюмче по тялото. Той Горкия винаги май го отнася. Аз навсякъде замествам, няма проблеми. Аз помня последния път, когато трябваше да го замествам него като Крусно и когато трябваше да пея куковички, не сми с яйчице, пъстро, какво беше там. Един момент, в който той трябва да скача, да пее много фалшиво, много като магаре. Защото тогава съм с глава на магаре. И това е момент, в който просто беше голям смях. Ама голям смях. Някой друг смешен. Това е брат ми, той забравя да си вземе колана за... Няма проблеми. Има всякакви моменти от, ако решим преди репетиция да загреем преди самия процес. Един от любимите моменти е когато играем на... То е едно действие, в което ние всъщност се опитаме да запълним пространството и когато усетим, просто когато се усетим, трябва да спрем. И трябва да се опитаме да броим до колкото човека сме в залата. Ако сме 10, се опитаме да броим до 10. И така някой започва 1, 2, 3. И когато двама души кажат 4, се опитаме отново. И става леко комично, защото много рядко можем да се нацелим. Има моменти, в които се нацелим, обаче има моменти, в които го правят 2-3 души. Идеята е да са всички. И много забавно, когато гледаш примерно на едно, още на едно и всички казват едно и трябва отново да се повторя същото нещо. Уж тогава се опитаме да сме сериозни, обаче някакси ни разведрява и ни караме да се чувстваме малко по-добре, когато загряваме. Да. Или всичките, така да скажем, мръсни вицове, които понякога се изпускат вместо реплики. И това също е нещо, което, въпреки че е малко по-така, нали... Кой го прави това? Кой не го прави? Кой не го прави? Кой го прави това? Аз не знам за какво говоря. Кой го прави това? Да, понякога като някой се изпусне, така става доста... Настроението в залата се дига. За какво говорих? Те, малко, аз като влязох, бях така супер прибрана, неразбираща от вицове и мръсни шеги. Но разбира се, те и момичетата дори
бяха така любезни да ми обяснят някои неща и да направят съзнанието ми доста по-различно, отколкото беше. Хубаво е да се образоваме. Да, на неприлични теми. Това се нарича културно обогатяване. Тоест, ние спомагаме за процеса едва ли не. Абсолютно. Да, но не правим само това. Много забавен, биполярен и много изморителен процес беше, когато трябваше да изиграем, тогава всеки отсъстваше и бяхме точно трима. И тримата трябваше да изиграем цялата постановка. Коя постановка? Министерството. Да, Министерството беше тогава. И това към 16 роли, 3 човека сме играли, а в едната сцена участват поне 10. Беше много яко, много забавно, но и много изморително. Беше шедьовър. Какви са представленията, които така вие харесвате и къде най-често ходите заедно да гледате представления? Какво ви харесва? Какво искате да се случва на театралната сцена? Аз ходя много на представления и извън това, защото за мен е важно, понеже аз искам да вляза в надпис. И искам да се обогатя възможно най-много. И много често, така един ден няма какво да правя, си купувам билет за което и да е представление в, например, Сълза и смях или Народния театър. Последно гледах Бурята в Народния театър на американски режисьор. И беше и разбираемо, и неразбираемо, но беше феноменално. Според мен най-хубавите постановки, които съм гледал, не знам дали е заради компанията или заради нещо друго, е когато ходим на фестивали и гледаме другите трупи, защото те, както и ние, не сме професионални актьори и е хубаво да видиш друго представление на твоето ниво. Защото като гледаш професионални актьори, си казваш, това е много добре, надявам се някой ден да успея да играя така. Докато при непрофесионалните актьори е по-скоро, те наистина много добре се справят, имат потенциал да станат истински актьори. За мен това е по-важното. Споделям мнението на Николай, аз ще обичам да гледам постановки, когато съм на фестивали. Иначе главно гледам постановки в Люмиер, участвам в постановки в Люмиер и участвам с професионалисти, участвам с хора, дори които не се занимават с това. Гледам професионалисти, не гледам кой знае колко много театър в последно време, защото съм се фокусирал върху практикуването му. За мен това е по-важно, аз да практикувам театър, отколкото да го гледам. Повече ми доставя удоволствие да бъда част от процеса. Разбира се, удоволствие да гледам театър, но винаги предпочитам да играя. Даже една от постановките, в които сега участвам, първо я гледах и сега съм се присъединил в нея и скоро даже имаме постановка и това е така вътрешно много добре ми идва като стимул аз да продължавам напред и в бъдеще да участвам в повече такива постановки. Също така и филми е много важно, защото все пак това са едни постановки заснети на камери. Нали? Не е толкова с по-реалистично като изражение и така нататък, но също и за филми е много важно и според мен аз като човек, който обожава да ходя на кино, когато излезе нещо, просто си купувам билет след билет. Може би не толкова за пиеси, това ми е грешката, но също препоръчвам на хората да ходят на кино. Нали? Взимаш малко оттам идея от някой филм, от някой сериал и доста често, примерно при нас момичета, сигурно и на теб ти се е случвало, като видиш някаква героиня в някакъв сериал или филм, да си някаква, искам да съм като нея, чувствам се като нея, нали? И аз мисля, че това е много полезно, че понякога може, особено като израстваме, да се припознаваме в хора и да взимаме по някакъв начин идеи и да се припознаваме в тях и да се изграждаме. Те ни изграждат. Някакво пожелание към вашата ръководителка за финал? Бързичко обаче. Много я обичаме. Всяка нейна дума е важна, всяка нейна дума значи нещо и просто поклон. Тя ни накара да се влюбим в театъра просто. Абсолютно. С нейното отношение. Да. Искам да благодаря за възможността преди 2 години и половина, когато ми възложи 2 напълно контрастни роли. Научих се как да се справям под напрежение и много развих своята театрална култура и заобичах театъра, така че вечни благодарности. Режисьорката ни ме научи на много неща и не само за актьорска игра, но и за живота. Много лесно се говори с нея, изключително лесно. Да, винаги има какво да й кажа. Да, и като цяло винаги вижда в хората потенциал и натиска така, че те да го развият до край. Искат, вижда го и
ще го направи. Виждам, ти си този герой, ти знам, че ще го направиш, отвътре ти идва и дори да не го знаем ние самите, тя го знае. Тя го знае, ще ни докара до това. Благодарим ви много и ще ви очакваме пак да ни каните на вашите представления и да ни забавлявате. Поколение Хайде. Честно да ви кажа, когато бях малка, често си записвах тайните в едно дневниче, а пък вие ги споделяте в социалните мрежи с много хаштагове и някой интересен цитат. Също като бях малка, имах въображаеми приятели, пък вие си имате последователи, но и аз ще имам покрай вас. Така че до следващия път в Поколение Хайде.